selection. Bueno, como dije, no me salió de excepto en Monty Mundial, en euros, British pounds, asociación Visa, en más acá que identificarles. Thank you for your attention, and have a pleasant journey. Дами и господа, скоро след като разнием нашата поле, включи нашата почва с нашата поле обслужване. Джобата на кресалата пред ваше откриете нашата поле в писани УИС, а на последните му страници наши избор от храни, напитки, както и нашите подаръци. За ваша информация на полето ни днес трябва да започне в български лева, евро,